семейство от музиканти, свира на пиано. Свира на пиано от 9 години, започнах да свира на 5 годишен и всичко в него ми харесва. Всеки един тон, който излиза от него. Аз винаги свира на 100%, подготвям се за най-доброто, което мога да дам от себе си, независимо къде е. Според мен най-хубавият инструмент от всички инструменти е пианото. Не си поставям мечти, напротив си поставям цели. Най-голямата ми мечта е да свира редом с най-големите изпълнители. Свиря на ден по 2 часа и половина, 3 часа и половина. Една страна без култура просто не е страна. Историята на пианото започва в Падуа през 1709 година в ателието на Бартоломео Кристофори ди Франческо, майстор на клавесини. Пианото е музикален инструмент, на който се свири с помощта на клавиши. Широко използвано е в класическата музика за солови и оркестрови изпълнения и камерна музика. Днес ще ви срещнем с едни различни по възраст, но еднакво талантливи пианисти от Националното музикално училище. Вижте какво ни разказаха за пианото и страстта си към музиката. Общо взето цялото ми семейство свири на пиано и така е започнало всичко. Понеже аз имам по-голям брат и сестра и майка ми ги беше записала при една госпожа да свират на пиано и на мен беше много интересно и майка ми тогава купи пиано. И аз, понеже и бата и кака свират, аз исках, но след това видях колко че е много хубаво да произвеждаш, така да се каже, музиката, да свириш и да влагаш в нея цялата си душа. Аз исках да бъда в музикално училище и даже накарах мама да повика такси и да ме запише тук. От малка пеех във вокална група и реших да продължа музикалното си образование, като започна да свиря на пиано и така. Свиря от 5 годишна или от 7 години, по друг начин казано. Избрах точно пианото, защото по принцип моите роднини всички са музиканти, оперни певци или свират на инструменти и баба ми реши да ме заведе на читалище до нас. И на мен много ми хареса. Там попаднах при една много добра госпожа Детрина Минкова, на която съм благодарна много. Тя запали интереса в мен за музика и каза, че трябва да се опитам да кандидатствам и влязах първо по успех и от тогава уча, от предучилище науча в Националното музикално училище. Записаха ме родителите ми, като майка ми е разказала, аз не помня. Майка ми е разказала, че всеки следобед е гледала някакъв сериал, който не знам как се казва. И в интрото, там дето, първата част, имало пианист. И аз много съм го харесал, съм казал, искам да стана като него. И след това те ми взеха едно малко пиано, което нямаше не повече от 10 клавиша. По цял ден съм правил така. И са ми казали да пробваме, да го запишем. И след това ме записаха в една музикална школа. Аз свиря от 10 години на пиано, сега съм 9 клас, от 9 години съм в музикалното училище. Тези деца са всъщност 7 деца от моя клас, който е от 16 ученика. Всичките те са много способни. Пианото е най-универсалният музикален инструмент. Той се е развил много във времето. Започнало е от един монохорд, който е само с една струна, на който древногръцките теоретици са измервали са правили акустични измервания. След това се минава в средните векове през клавесина и клавикорда и в 1708 година
флорентинския майстор Кристофори създава първото пиано с чукчета. От тогава пианото се е развило, разбира се, много. И пианото има много голям обем. Това са 88 тона, 88 клавиша, от най-ниските до най-високите тонове. Никой друг инструмент няма такива възможности. Освен това, той има голяма възможност за динамично оцветяване. Много тихо и много силно. Освен това, тоновете на пианото могат да бъдат оцветени, да им се придаде и емоционална окраска. Значи всички възможни човешки преживявания, чувства могат да бъдат предадени чрез музиката на пианото. Затова особено много се развива клавирната литература през 19 век, когато живеят романтиците. Романтиците това са Шопен, Шуман, Лист, Брамс, руските романтици, Чайковски и така нататък. Тъй, че пианото е много важен инструмент, защото всички други инструменти свирят с неговата подкрепа. Той ги акомпанира. Пианото е много по-богат инструмент, по-голям е. И докато другите инструменти могат да... Пианото може да свири с всеки инструмент. То има съпровод и така всъщност ни предоставя възможност да свирим с много други инструменти, докато цигулката няма как да свири съпровод и не може да свири с толкова много инструменти, колкото с пианото. Трудно е, да. Трудно е. Но всеки инструмент си има своите трудности и не казвам, че пианото е най-трудният инструмент. Харесва ми да свиря на пиано всеки ден. Аз свиря на пиано от 5 годишна и съм в музикалното училище от 5 годишна. Започнах с първата си гама още на 4,5 и започнах да свиря вече разни детски пиески на 5. В музикалното училище съм от първи клас, вече 11-та година. Аз осъзнах, че пианото е мой инструмент. Сигурно не е било на 4 години. Може би, като почнах да печеля конкурси. Според мен, това, което казва, че той е цар на музикалните инструменти, е вярно, защото дори когато свири една цигулка или чело, винаги има пиано, което компонира. И то някакси без него не става, не знам. А то само по себе си е много величествен инструмент. Най-малкото е много голям и има и струни и нали, не е само, има и клавиш, той е клавишен и струнен инструмент. И според мен той е така, най-добрият музикален инструмент. Просто реших да свиря на пиано, понеже
Съм слушала много класически пиеси на пиано и ми харесва. Пианото се отличава първо, защото е и клавирен, и струнен, а другите инструменти са или духови, или струнни. И честно ви кажа, най-много харесвам пианото. Харесвам го, понеже винаги съм свирил на него и винаги съм искал да свирам на него. Не може тази любов и всеотдайност към музиката и пианото да не се усети в днешните ни участници. Трудът и усилията на нашите музикални виртуози е оценен на много наши и международни сцени. Аз съм била на концерти в България, но иначе аз съм спечелила 3 първи награди. Едната в Сърбия, другата в Провадия и третата в Стара Загора. И през май аз отивам в Париж на един друг конкурс. Най-сериозният конкурс, на който съм ходила е този в Стара Загора. Той беше през октомври. И тогава наистина се чувствах много добре, че на този сериозен конкурс, в който се изправих пред всички тези деца във всякакви възрасти. И там точно аз бях първа и бях много радостна. Ходила съм на много концерти на много места. В първи клас съм участвала в конкурса в Македония, Гевгелия, и взех първа награда. Участвах в Сърбия, Враня, и там също взех първа награда. Също така участвах и тук в София в Млади виртуози и взех втора награда. Ходил съм на конкурси, на международни конкурси и тук наскоро през зимата имах концерт аз и още 2 момичета в зала България с едно произведение на господин Чучков. Не знам точно колко са първите награди, защото не съм ги броил, но мисля, че 1 трета, 2 втори и 7 първи, мисля, че се падат награди. И наскоро всъщност спечелих един конкурс в Америка и сега през май ще хора там да свира.
Ходила съм на международни конкурси. Ходила съм общо на 9 конкурса и няма да ги изброявам всичките, но на повечето съм се представила отлично, но има и конкурси, на които не съм успявала да се представя както мога, но всеки има своите върхове и спадове. Този, който беше тук, Млади виртуози в музикалното, което се провежда, беше доста труден. Миналата година участвах в него и групата, в която участвах, имаше много силни деца. И аз съм доволна от това, което направих. Имам 3-та награда, но продължавам напред. Имам 2 пиана. Едното свири фалшиво, другото е много хубаво. Всеки ден свири на пиано и ми харесва. В чужбина съм била в Чехия, в града Остинатлабен. Там бях на конкурс виртуози, музика, ди пианофорте. И къде съм била? Била съм в Сърбия, Вране, и в Македония, Гевгилия съм била. В Вране, в Македония имам първи награди, в Румъния имам 3-та награда. Конкуренцията е сериозна и на международните, но и на националните конкурси също е доста добра конкуренцията. Тази диплома я спечелих от конкурс в Берлин. Там бяха абсолютно всички бяха от руската школа, която се води за една от най-добрите в целия свят. И всичките, защото бяха няколко момчета, всичко само бяха момичета. Всичките момичета бяха просто невероятни като пианисти и благодарение на Господ успях да взема някаква награда. Тази диплома ми е от Гевгилия от миналата година. Там беше много хубаво, самия град беше прекрасен, всичко беше организирано много добре, имаше пиана за разсвирване. 4-ти клас беше първият ми конкурс Млади виртуози в София, на който имам първа награда. Имам още 4 първи награди и едно гранд при, което е над първата награда. И съм вписана в златния регистър в Италия, това е гранд при всъщност. Града се казва Корато, конкурсът се казва Евтерпа и свирих. Това беше всъщност втория конкурс и спечелих гранд при с 98 точки от 100 възможни. Сега наскоро взех 100 точки на конкурс в Македония, което е голям успех за мен, аз така го приемам. Госпожа Канева ми предложи да отида. Имаше още поне 10-15 участника на моята възраст и по-големи. И просто журито ме оцени, че аз съм по-добра от тях. И затова ми даде гранд при. Има и деца, с които са също с първи награди, но те са под гранд прито. Първият път винаги се помни. Бях на 10 и се явих на един международен конкурс в Стара Загора, си спомням. Аз не знаех какво е това конкурс, т.е. за притеснение и такова нещо още не съм допускал тогава. Излязох, просто си свирих нещицата и толкова. Спечелих първа награда, тогава много се зарадвах и явно става нещо от мен, тогава си казах. Ако мога да отлича награда, с която се гордея, то това е преди 2 години, на конкурса Лиз Барток, който е организиран от Музикалната академия. И просто там конкуренцията беше много жестока, но аз пак така въобще не се притесних и излязох просто действително пак като на първия конкурс. Свирих си нещата и после ми казаха, че съм спечелил гран при. Въобще много се зарадвах. И това ми е като че ли наградата, на която съм се радвал най-много. Имал съм един конкурс в чужбина, в Кипър, 2010 пролетта, където взех втора награда. Не присъдиха първа.
По принцип аз много одобрявам конкурсите в чужбина, защото тук в България, окей, от единия конкурс на другия. Примерно с мен се е случило, единия път печеля аз, другия път печеля някой друг и така се редувам. Явно който в момента е в по-добра форма или който се е подготвил повече. Докато в чужбина, ако отидеш, там вече си сравняваш нивото с другите. Да, и точно сверяваш часовника. Какво си постигнал, какво трябва да постигнеш, какво трябва да подобриш. За наградите всичките са ми най-ценни, защото за всяка една от тях съм вложил не само аз, но и госпожа Канева. Много труд и много сърце. И не мога да определя точно коя ми е най-хубавата и най-специалната. Тази награда ми е от първия ми международен конкурс, който беше в Италия. И там беше много голяма конкуренция, защото аз бях най-малък в групата и бяха някакви изключителни деца, които свиреха много добре. И благодарение на цялата подготовка, която имах с госпожа Канева и в къщи, и благодарение и на Господ, успях да взема първа награда там. Била съм на концерт от 6 години, от 7 години. За да си способен и за да си особено талантлив, ти трябва да имаш много голям комплекс от качества. Това са, първо, да имаш много добър музикален слух, музикален ритъм, музикална памет. След това трябва да можеш да възприемеш музиката и да я предадеш, да я възпроизведеш. Освен това, трябва да си интелигентен, трябва да си емоционален, трябва да си много сценичен, артистичен. Ние имаме една приказка сред колегите: ако децата не са талантливи, лошо. Ако са талантливи, още по-лошо. Защо? Защото способното дете изисква много повече грижи. Трябва да ви кажа, че в тези години, в които работя, не е имало ден, в който аз да нямам уроци, в който аз да не преподавам и час, в който да не мисля за работата си. Непрекъснато трябва децата да бъдат мотивирани. Трябва да ви кажа, че в последно време в България има много конкурси за ученическата възрастова група и ние много им се радваме на тези конкурси, защото в това време учениците, пък и ние, учителите, преподавателите, си сверяваме часовника и виждаме какво е нивото, на къде вървят децата. Да ни разкаже за страстта си към пианото се съгласи и една вече бивша ученичка на Националното музикално училище. Маргарита продължава да се развива в областта на музиката в Националната музикална академия. Реализацията естествено е трудна. По принцип аз имам чувство, че в момента всеобщо, така като питам приятели, които са по света, изобщо и по света ситуацията в културата е трудна. Естествено, когато е криза, да се отделят пари за други неща, не толкова за култура. Но може би точно това е предизвикателството пред нас и така въобще пред нашето поколение, да съхраним това, което е било до нас доброто и да продължим да развиваме, да не загине тази култура. Много е важно първият ти преподавател, преподавателя на малкото дете. Той трябва да посее искрата, да запали огънчето. Така да се каже, Емилия Канева ни хващаше за ръчичка и ни повеждаше по вълшебния път на музиката. Това е талант, това е друг тип усещане. Това не е просто да ти кажат как да си свириш пасажите и как да си сложиш ръцете на пианото, което разбира се също е важно. Децата усещат тази непрекъсната грижа. Например, често ходим заедно на концерти.
след това обсъждаме концертите. Тъй, че ние сме в една непрекъсната връзка не само с учениците, ами и с техните родители, с целите семейства. Защото за да се развие един музикант, освен гореспоменатите качества, които казах, трябва да има и подходяща семейна среда, която да способства да помага за развитието на този музикант. Но разбира се, отгоре е работата на преподавателя. Той е решаващия фактор. В България тепърва нещата ще се случват. Колкото повече млади хора останем тук и колкото сме по-запалени за каузата и колкото повече се умяваме да се радваме на живота и да вярваме в това, което правим, ние ще имаме успех. Просто от нас зависи. Пожелавам си да стана велика пианистка. Пожелавам си да бъда по-позитивна и да зарадвам близките си хора с успехите си. Пожелавам си много работа. Само малко имам вече ни наклонности от тази година към дирижиране. И мисля и това да продължа да уча и да развивам. В чужбина, може би. Пожелавам си след всеки концерт да получавам по един подарък. Пожелавам си да стана един от най-добрите пианисти. Пожелавам си да продължавам все напред и винаги да обичам пианото и да знам какво правя, да обичам да свиря. Пожелавам си госпожа Канева един ден да се гордее с мен, както и с останалите си ученици, и да сбъдна с мечтите си да стана велик музикант. Пожелавам на всички, които се занимават с музика, с пиано, да обичат музиката, да вярват в това, което правят, да са запалени, да се радват на това, което правят и да случват хубави неща, да случват чудеса. Желая им първо да са здрави, разбира се, и да имат успех във всичко, което предприемат и да осъществяват колкото може всичките си мечти. А ако останат и в България, ще бъде още по-хубаво. И ние пожелаваме много успехи на тези млади виртуози. Нека продължават да покоряват публиката с музикалните си изпълнения и винаги да пазят пламъка в очите си. В следващия епизод на Български надежди ще ви запознаем с две момчета от Софийската математическа гимназия. Те са спечелили медали за страната ни в областта на физиката, явявайки се на 9-та международна Жълтиковска олимпиада в Казахстан.